Така, здравейте, пичове от YouTube. Ние си играем Social Wars във Facebook. Доста яка игричка. И сега ще се бием с приятели. Значи това има някой да се бие с мен. Аз съм с хиперсилен. Това момче, което само атаква. И това ще атакне. Гъмбот. Това ще... Но яка играта, просто заслужава да играете. Не, няма да дам Facebook. Това ли трябва да си изчия ногите? Сега събирам XP, защото съм много близо до 15 левел. И ако... Ой, победих го. Ето колко. 122 XP. Помагай тя. Ще ли забият, бе? Бахте да бъде. Вижте ми новия бот. Вижте какъв е як. Самурай бот. Въртина на 360. Успокой се, бе! Вие то сподивя направо. Защото то сподивя, бе! Пич, успокой се, бе! Вочин. Чага. Ехо. Някой чува ли, ма? Сети са, мага да се побага. Аз нали та пратих тебе, бе? Да такова да събираш газон. От тук има Олио. А тук има Дракон Сити. Много фокус. Ай, сега това не са били. Върхнах бързо. Какъв си тия педал? Ой. О, генерала. О, генерала ни. Генерала ни е така. Просто това е. Какво за? Що педал, бе? Бах. Тико. Има Г. Бах ти газара. Сега гледайте каква армия изпращам. Направо то ще го размажем. Няма тънман. Има 2 мегабота. Няма да се предам. Не. Йок. Чок гизел. Йок. Метал драгите. То метал драгите е безполезно. Аз нямам да използвам. Бах. Насам. И нека да гледаме епичната битка от... What the fuck? Бах, тя стои не го видях. Добре, че се отдалечих. Гледайте го, то са напал, ще го приебем от всякъде.
и мятка, гранати, копелето мръсно. Майка дай, баба Кук. Грозен. Тапанар шибан. О! Оле! Ама това нещо не го бях виждал. Уя, ето. Уфу, 2000. Това. Това не беше. Хаос. Ясно много хаос. Ой, бото. Така, знаете ли колко XP ще излезе, бе? Ади, бе. Къде са тия тапаци, бе? Ади, бе! Педалчета! Ви няма ли да идвате, бе? Газари! Бай, газар! Това... Не го бях виждал, бе. Бас. Я. Сега ви пребахме направо. Пребахме ви. Пребахме ви. Пребахме ви. Пребахме ви. Ребете. Духайте го, бе. Да го духате. Че такова е ти. О, гледцата с колата каме. Чакай. О, това не го знам. Самурай. Той пуска малко самурайчета. Яко. Бах яко. Оле, бах. О, ръка. Мъгъ. Давай, пич, гледай това колата. Това. О, експи. Болче го видяхме. О, шип. Аз тук ще да губя, бе, бах. О, гуми. Гуми, не. Чуплип. О. Готово! Мисля да готова. Аз мога да отвъна. Не, тук са някакво по-сложни. О, 15 левел! Яко. Да. Това ще е епизода. Да е харесал, абонирайте се, дайте положителен вод за клипа. И ме фръсните с довиждане. За да няма какво да пиша. Охо, тук виждам. Забелязваме една война. Да. Да. Това ще е то. И да. Чао. Чао. Тиги-лиги-лиги-лиги-лиги-лиги. Тиги-лиги-лиги-лиги-лиги-лиги. Тиги-лиги-лиги-лиги. Давай, чао.